Айде Германия държава. Чека за фамилията, двете сестри, двата бажанака да продължава. И още на пара от Деко за своята племенница. И още на пара пристига за Пента. Яша, Яша. Шоу, шоу. И още на пара от Кума. Яша бе куме! Яша шампионе Яша! Шоу! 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 Ще напара поздрави от султанката специално. Хайде Димитровград Яша! Ура съм бажанака! Яша! Ше! Шоу! Шоу! Ше! Ше! За най-готините чурмачи специални поздрави от оркестъра и една пара за Ганчо, за шефа и за шефа. Поздрави специално за дамите на дансинга! Хайде Яша за шефките! Яша на сцене! Значи, пристига пост оригинални пари от чормаджията специално! Меморияке! И така, от нашия мър пристигат още оригинални 20 куршума за най-красивото младо семейство. Пристига една пара от Ирландия. От Ефтин специално за двамата бажанаци, за двете сестри, за тяхната прекрасна фамилия. Да живееш, пикера! Яша! Чорманията специално за дамите на дансинга. И още на пара от чормажията само за принцеските на дансинга специално. И още пари от чормажията от младоженеца само за принцесите на дансинга. И така пристигат оригинални кумпари от най-готина чорбаджия специално. Само за дамите на дансинга. И още на пара. Само за дамите на дансинга специално елегантно.
Соло. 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 Един много специален момент. Специално за дъщерята на Деко, за братовчетката на Дюсевията, за кралицата. Много специално за Ружена и за нейния съпруг Яша. И още пари пристигат от чорбаджията. Ти очаква да продължава оригинално. Най-шутари борянки. И още стрелата. Оригинално. Още пари от чорбаджията. Соло. Момчета, искам да поддържате това темпо. Само слушай. Имаш пари! Яш пари! Имаш пари! Яш пари! Имаш пари! Яш пари! Имаш пари! Яш пари! За най-щастливо домано семейство специално